Червената шапчица. Имало едно време едно селско момиченце, най-хубавото на света. Веднъж баба му ушила красива червена шапчица, която толкова му отивала, че всички започнали да го наричат червената шапчица. Един ден майката изпекла бисквит и казала: "Иди, детето ми, да видиш как е баба ти, защото чух, че е болна. Занеси ми бисквитки и това гърненце масло." Червената шапчица бързо се приготвила и поела към дома на баба си, която живеела в съседното село. Докато пресичала гората, тя срещнала вълка. Попитал я къде отива. Момичето отвърнало: "Отивам при баба." "Далече ли живее баба ти?" "О, да," отвърнала червената шапчица. "Зад мелницата, която се провижда, и там величината." Вълкът хукнал всички сили по най-краткия път, а малкото момиченце поело по обиколната пътека. Скоро вълкът пристигнал пред вратата на старата жена и почукал: "Чук-чук, кой е там?" "Твоята внучка, червената шапчица," заговорила измамника с преправен глас. Добрата жена извикала: "Дръпни връвчицата и резето ще се вдигне." Вълкът издърпал хвоста и вратата се отворила. Върнал се върху клетата жена и я погонал цялата, защото 3 дни не бил ял. Отворил вратата, легнал в леглото и зачакал. Скоро червената шапчица пристигнала и потропала на вратата. "Чук-чук, кой е там?" "Аз съм твоята внучка, червената шапчица." Вълкът извикал с колкото могъл по-мек глас: "Дърпни връвчицата и резето ще се вдигне нагоре." Малката червена шапчица дръпнала връвта и вратата се отворила. Малката червена шапчица, щом видяла как изглежда баба, и възникнала смайно: "Бабо, колко големи са ръцете ти!" "За да те прегръщам по-добре, детето ми." "Бабо, колко големи са краката ти!" "За да тичат по-добре, детето ми." "Бабо, колко големи са ушите ти!" "За да чувам по-добре, детето ми." "Бабо, колко големи са очите ти!" "За да виждам по-добре, детето ми." "Бабо, колко са големи зъбите ти!" "За да те изям." И като казал това, коварният вълк се нахвърлил върху червената шапчица и я излапал цялата. Добре, че по това време в гората работеше дърваря. Той чу шум и нахлу в къщата, където веднага се втурна към вълка, освободи червената шапчица и баба й. И двете бяха живи и здрави.